Daily Sexy Gorgeous с мен, Ива Атанасова, е най-новото предаване на WNEST TV, посветено на красотата. От 13 годишна се занимавам с мода и разширявам знанията си във всички аспекти на красотата. Аз съм успешен влогър и в поредицата Daily Sexy Gorgeous ще споделя с вас уменията си. Ще видите как най-лесно и бързо да придадете различна визия и форма на косата си. Ще споделя тайни от кухнята на маските и грижата за лицето. И не на последно място, ще разберете как да бъдете неотразими и перфектно гримирани в различни ситуации. Следете Daily Sexy Gorgeous с мен, Ива Атанасова, само по WNEST TV.